Да, качих едно клипче на 4 часа пауза от предното местене. То поне запали и премести 2 метра напред. Аз помислих, че тръгнахме. И аз запалих двигателът, ама за какво го запалих? Нека поработи малко климатика, да по-охлади, че... Тако... Тръгваме, бе! Един камион е влязъл. Точно един камион място местим. Само че ето сега ще влезе пред мене таджикистанеца най-вероятно. Защото е изнесло... Не. Не, но то таджика много накриво е спрел. Даже 2 камиона преместихме на един. Значи 2 камиона са влезли за 5 часа и половина. Така, вече се вижда. Вижда се там. Със сигурност днес трябва да влезем в... Това някой ми беше писал в коментите, къде се къпате. Няма къпане. Къпаш се в собствен сос. Къв съм смешен. Като индианец съм. Къпах се за последно преди 3 седмици в Естония. 2 седмици ли са? Аз вече загубих колко време. Не знам, 2 или 3 седмици минаха от как бех в Естония. Там се къпах на границата на Нарва. Навлизане в Русия. И така. За тия 2 седмици съм минал нема 1000 км. Това е такъв... Мани, не... Оха. Айде, докато имам интернет. Тук нещо накъсва, вече се губи. Защото аз 100 път си взех карта на Beeline. Всъщност и предния път бях взял карта на Beeline. Първия път с Комицки, като влезнахме, тогава си бях взял на МТС. Имаше много по-добра връзка. Ама... Всъщност като влязах там в Ивангород, на бензиностанцията имаха само на Beeline карти и аз взех на Beeline. И то е бата измамата. 450 рубли картата и пише на нея, че има 150 рубли заряд, който трябва да ти стигне за 10 дена. Точно на втория ден ми изписа, всъщност още при активирането на картата, тя чисто нова, не е ползвана, аз я отчупих от това запечатана, защото те тя дават това на картона, на така сгъната картонче, сгънато на 4. Вижда се, че не е ползвана картата. Как я активирах и ми изписа, имате 30 рубли депозит. А отвънка на картончето пише 150 рубли. И бачка точно 2 дена и спря. Защото той е по 14,99 рубли на ден. Вкарах 200 рубли там на едни машини. Пишеш си на кой номер искаш да вкараш пари. Вкарваш 200 рубли, то реално 172 вкарава в сметката, другите 28 рубли комисионна. Там за тия, къде държат машините явно. А такива машини има насекъде. Като банкомати са такива, ама само за плащане на сметки и такова. Всичко мога да си платиш през тия през тия машини. И и така, слава има връзката на Beeline. През половината време няма связи. Постоянно ти излиза един надпис
Нет связи, нет связи. Дано, докато ми изтече, защото имам 15 часов работен ден. Да мога поне да влеза в терминала, да мина, защото там е кантар. Аз съм с пак такова от Великия Лук и тия керамичните. Сая пак ще почне да ми бучи това. Радиоактивността. Защото те излъчват радиоактивност по принцип. Всички керамични неща и плочките, даже и туалетните чини. Също се задейства Гайгеровия броячи. И паше са тук едни разправи. Предния път имах разправи и на кантара показва едно, па по документи друго. Тогава искаха да ме пращат назад в Постошка да тако, да ме разтоварват, да меря ли стоката, да вах някакви пари, не имам спомен вече какви. Сега ще видим какво ще стане, ама... Защото тъпо върнат ли те на Постошка, па трябва да седиш и да чакаш тази опашка. Това е една седмица. Тук от понеделник след обед съм тук. Днес е събота. Направо не е истина. И сега бутам, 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 като ми изтечат 15-те часа, трябва да отбия тук в дясно, ама еги, те всички са отбили. И то със синьото Волво е тръгнало да се внедрява в нашата колона. Аз бех спрел и като такова, като тръгнах да се включвам сутринта, беше в 6 часа, то пред мен е бати скандала, ще е да ми спуска гумата, такова бе, викам пич, аз... Вика, ти си изпреварил цялата опашка, дошъл си тука, такова бе, викам, ей, как ще влезе тук, ще изпреваря цялата опашка и ще влезе там десно, да правя пауз. И чак такъв скача, викам, какво искаш сега, е, и му дадох разпечатка от понеделник и от вторник. Той гледа. И викам, е, гледай, тапанар, тапанарите. Оха. Аре, бандът. Наближава, мама. Не още.